Ден, драги зрители! Както виждате, включваме се за първ път от нашата красива България, тъй като имаме задължение към един наш приятел Гачето да покажем и красотите на България след Гърция, тъй като ние доста я оплюхме в едно предишно видео, което може да гледате малко по-наляво и надолу в менюто. В момента сме на лифта в Боровец за Ястребец и сме аз и един стар заподозрян, който не сте виждали на нашите ленти от далечно за 2001 година, когато успяхме карайки към Филаделфия и къде ли още не. Ето го! С него го путах да ударя цял ден за всичкия барец. Както виждате, всъщност не виждате, днес е четвъртък, работен ден, но ние двамата сме безработни и нямаме проблеми и се възползваме от факта, че няма опашка на лифта. Ето както виждате, няма опашка на лифта. Сами сме, целият лифт работи за нас и ще се опитаме да скачим върху стола. Проблема е, че последната кабинка отгоре в 4:20, а в момента часът е 11:40. Най-вероятно ще влизаме пеша, което е 3 часа, но пък това ще бъде ваша печалба и ще гледате свир надолу вечерта на тъм. Ай, чао! Здравейте! Ето сега слязахме от лифта, както виждате времето не е с нас, но ние продължаваме напред и ще се гмурнем там в тия облаци, да видим какво ще стане. Тук има някакви маси, някакви манджа, някакви хора. Установихме, че няма да успеем за лифта на връщане и ще ходим пеша. Казаха, че било около 3 часа, но нас не може да ни изплаща това нещо. Welcome, dear friends, to our new shocking survival videos. 2 people, 2 stories. One of them will make it. Stay tuned to see who it will be. Те са просто две градски момчета, които мислеха, че няма проблем и че ще се справят с природата. Но тя винаги има начин да ги изненада. Пътя между станция Ястребец и Хижново село ще включваме от голямото пресъхнало студено езеро или Cold Lake City. Аз и Злати продължаваме по пътя нагоре към Мусала. Както виждате, около нас времето не е розово, въпреки че прогнозите предвещаваха слънце и 29 градуса. Аз като един смел глупчо видях, че в Боровец е слънчево и реших, че няма да си нося половера, няма да си нося шала. Забравих долу нощчето и тия другите работи, т.е. не може да срежеме на мечката сухожилията, за да не ни дращи. И имаме ядене и една връхна дрежка. Златко обаче се е подготвил, така че предполагам, че поне един от двамата ще оцелее. Както знаете, след новините в 8 часа ще разберете кой от двамата. Баден им зе ферботен. Или купаца запрещено. Тук, при тази бистра вода, дали има риба? Имаме намалявайца. Намалявайца, да. Там един си мие краката. Не пийте от водата. Може да е заразна. Ето е. Малки риби. Риба? Ето види, че са малки. Има малки риби. Множество малки риби. Има и големи риби. Да, те са, не се вижда, те са вътре рибите. И седят и гледат от тази, викат, още едни такива гладни тарикати. Да, нищо, няма да излезем. Тук, както виждате, наблюдаваме типичен пример от средновековно строителство с подръчни материали, разбирайте камъни. И малки риби, те сега са се родили. Много малки риби, които сега са се родили. Времето не е много пинко. Ами си е много сериозно, но нас това не може да ни спре, особено имайки предвид, че трябва да караме курсовете за инструментално летене. Не че летиме по тия камъни, обаче ако се загубим, какво ви пука всъщност, нали? Няма да е голяма загуба. Важното е филм, ще да го гледате. Ако го гледате, всичко е наред. Поне. Ако не сте гледали сериала Lost, ние сме обзето така, защото не виждаме къде са маркировките, но интересна ето тази табела, която може да видите тук. Нали сещате, че ние отиваме къде отиваме, не е много ясно. Еверест с това тънко яки не ми е много на мене по вкуса, но тук има някакви особени планински растения, жълтурчета, още растения, цветченца, едно червено цветенце там върви, приказва и много езера с оранжеви камъни вътре под водата. Най-вероятно във водата има нещо, дето ги прави оранжеви.
Качваме се по морените. Тъй като загубихме, сега пак я намерихме. И продължаваме нагоре, където времето оптимистично се поправя. Но можете да стигнем здрави нагоре, нали така? Ето Христов си скача покрай голямото езеро, което е последното по пътя, поне до тука. И ето, продължаваме нагоре по пътя към българския остров. Ето. Разболел от дизентерия, да знаете откъде е. На базов лагер номер 2 ние все още се държим и продължаваме нататък с надеждата и убеждението, че късметът възнаграждава смехите. Както виждате, това е нашия първи major setback. Както смислиме, че сме покорили света и че след този ръб на пряко поза стигаме до тук. Водата е прекрасна чиста. Както виждате, има още много да ходим нагоре. Другото, което е, вече на места започва да се появява сняг. Не е много обнадеждаващо. Много яко. И може да видите облаците как се движат нагоре. Вятър ги духа. Тихо е. Предполагам, че няма обхват на телефона. Бих могъл да се обадя на един-двама души, но ме мързи. А и трябва да събирам сили за предстоящото пътуване. Натам има много сняг. Вижте ли? Глобо. 3 чертички. Продължавайки напред, виждаме поставена верига от електрически стълбове, които някога са носили ток на някъде. И изследваме, въпреки че не сме сигурни, че това е правилната пътека. Но горе ни остават още час и 10. В момента е, както виждате, 1:22. Ние на лифта трябва сме в 4:20, което значи, че шанса да го фанеме има. Ще тичаме последните метри, което ще бъдем като Хайле Гебресалация. Ще тичаме така с едната ръка прибрана надолу по скалите, като две планински козички, по-скоро два планински пръча. И ако изпуснем лифта за 5 минути, ще бъдат много агонизиращи 3 часа. Но, както каза Петър Дънов, времето нагоре е страхотно слънчево, само че забравя да добавя, че той е бил там преди час и 10 минути, когато и ние го гледахме, че е страхотно слънчево. Да. Това са изпитанията на малумните безработни. Защо да не е Дънов? Какъв проблема? Няма никакви проблеми. Ето, духа на комунизма как броди из Европа. Ето, покоряваме следващия връх и срещу нас хора. Живи! При това без бради. Браво! Но, там, виждате ли колко много сняг има вече? Лошо. Но, това е. Продължаваме. И вие знаете. Близки срещи от трети вид. Здравейте! Нагоре продължава ли да е хубаво времето? Даже беше пътно. Така ли? Сега ще видим кое е. Твоята физиономия беше по-красноречива. Ето още хора.
Здравейте. Здравейте. Добър ден. Добър ден, добър ден. О, къде е сега Жоро Малчев? Мали! Ще го спечелим с тия клипчета, Жорка. Ако гледаш това нещо, не се сърди, приятели, много те обичам.